Здрасти, YouTube! Днес ще снимам как се прави иконата най-горе, не знаете в клиповете, най-горе в дясно, дето има една иконка за абониране. Ще ви покажа как да се направите. Аз сега съм се направил, но отново ще направя. Само да си намеря програмата. Ето само в някои клипове имате. Отгоре, може да не сте го виждали, ама ако искате изгледайте клипа само за да го видите. Или превъртите до края да видите. Оф, не съм го цъкнал. Всички файлове и папки. Дамп ли се казваше? Опа. И сега ще потърся. Ще стопна да я потърся. Сетих се, че ми е във всички програми. GIMP 2, 8. Им се казвал, ама няма я в цето. Сега ще отворя. И мисля, че ако не стигне времето, ще правя втора част. Защото с бандика, като ми не регистрирам, мога да снимам по 10 минути клипчетата, де. Не е никак трудно да ви кажа, защото някой може да се замислят, че е трудно, де. Той иначе с Paint може да се го направите, но аз си предлагам тая програма. Така. Какво стана тук? Цъкаме файл, като ви излезе само едно такова правилно пространство, естествено тук. Ма при вас ще има още едно, че при мен ще се бъгна. Не мога да ги комбинирам, ама нищо. Не е голям. Цъкаме файл. Ново. И той е задължително напред 1000 на 1000. Айде. Така. Ето 1000 на 1000 и цъкаме добре. И да го мръдна. И да го сложа. Ще го пъхна тук, не ми трябва. Ми трябва единствено да гледам времето. Тук нямам пречи. И сега, тук цъкаме ми този кръг. Може да е квадратно, ако искате да, ама може квадрата да цъкнете. Ето, правим го тъй. Оп. Един крак се получи. Така. Цъкаме на това. Опс. То отзади ще се появява вече. Че при мен те ще става. Ето, аз съм направя. Ето като цъкам. Тъй. Радиал. И ето опъваме едно. Цак. Съответи. После цъкам и... чакайте да се сетя, че аз само не съм направил. И чакайте да се сетя. Така. Сетих се. Цъкаме Select. Shrink. И... ще го направя. 80. Така, ще на 80. И за сега се плачава в кръга още един кръг. И нали ти ви е отворено. Хоп, още едно. Аз ще го направя, за да се личи.
Така. Може да ви изглежда малко тъпчко, но ще стане как моето. После пак Select, пак Sharing, пак трябва да е на 80. На 80 е много по-хубаво бъде. Е така. Ето този път ще го направя. Па забравих, видиш как се правише. Изчакайте, че не се сещам къде се сменяше цвета. Чакай бе, тук бе. Аз се чудих в Ниле. Така. И на мен се получава, ете. Така. После, тук буквичката цъкаме. С черно. Сега ще пишем с черно. Така си го направете по-добре. За да може да вижда, че поне той да. Ама и тук ги има. Той ще го направя на 860. W. Много голямо. И като гледате, че е много голямо. Доста по-голямо. Горе-долу. Така. И тук където пише Sans. Не, тук където пише АА. Аз ще си избера да стане катекът. Ето тук Cosmic Sans MS, като дадете най-долу, на най-горе. Cosmic Sans MS. Ето го като моите вече. И така ми, тук тия стрелкички. Нали? За да можем да го местим. Ето го, така изглежда моето. После, като сме готови, цъкаме файл. Export as. Опа, не. Чакай, имаш още нещо. Изчакайте малко. Така нямало нищо друго. И нали, вече сме готови. Цъкаме файл, Export as. Търсим къде да си го запишем. Аз избирам да не работя плод. Тук просто мен ми е малко бъгнато и ще ми изглежда по-голямо. Ще го смаля малко. Ето го. Аз няма да цъкате след това експорт, нали? Чакайте малко. Няма заглавен. Така, нали? Си изпразна кошчето. И, нали, на работния плод цъкаме експорт. И ще ви излезе за това, нали? Нищо не му правите, само цъкате експорт пак. Дете на български. Изчаквайте да заради. Ще спра за да заради, за да не хабя много време. Като заради това ще ви стане тъй. Остава сте. А сега ще го затворя. Нали, отваряме интернета. Ще дам на пауза, че сега 10 минути мога да снимам. Ето, влязох в YouTube, цъкаме тук. После Ето къде? Ами вижте. Тук студио. Не те го помните? Да, точно. Канал. Изчакайте малко. Няма нищо да чакате. Направо програми върху видеоклиповете на лица към мен. Премахване, нали? Аз ще го премахна. Тук цъкате бързо да се го... тук броуз, където сте го записали името, нали? Аз те го направих. Запазване.